Над 90% от хранителните продукти по Европейската програма за подпомагане на нуждаещи се хора в област Русе са раздадени. От БЧК отчита 10% ръст в сравнение с най-добрия резултат до сега. Лично ние в Червения кръст го отдаваме на кол-центъра в кавички, който организирахме и съобщихме на доста хора, които не знаеха, че са включени в тази програма и имат право да получат храни. За пръв път от доста години насам резултата за община Русе е над 82% раздадени храни на правоимащите лица, а за цялата област е почти 91%, което е наистина доста добър резултат, при положение, че максимума до сега е бил около 80% за област Русе. С останалите от първия транш продукти ще бъде направено допълнително раздаване. След отчитане на този така наречен първи транш, което ние ще направим до края на месеца, структурите на Агенция за социално подпомагане на база на останалите количества ще ни дадат допълнителни списъци, по които отново ще раздаваме същите продукти, надявам се. Но в какви срокови и кога ще започне това раздаване, все още нямаме информация. Във втория транш ще бъдат раздадени 9 продукта. Процедурата за доставка е приключила само за един. Във връзка с останалите 9 продукта е приключила процедурата за един от тях мед и той в най-скоро време ще бъде доставен в складовете на Червения кръст, но раздаването му ще започне заедно с останалите продукти, след като те бъдат доставени. За сега няма яснота кога ще започне втория транш.